Община Шумен придобива сградата на безестена и басейна в хотел Шумен. По този начин се уреждат имуществените отношения между общината и собственика на хотелски комплекс Шумен. Това стана ясно по време на консултативния съвет. Безестена е в сравнително добро състояние. Естествено ще трябва преустройство, освежаване. Ще има дейност там, но няма да са някакви. Зависи вече като какво ще го ползваме в бъдеще този обект. Докато за басейна имаме оглед от специалисти. Вече там решението предстои да бъде взето дали да направим базисен ремонт, просто за да бъде въведен в експлоатация басейна, което би струвало може би около 180-200 хиляди. Също така общината ще придобие и два апартамента с паркоместа от новоизграждащия се комплекс на мястото на хотел Мадара. Както знаят всички, този проблем бе разгледан и на предходни наши заседания. Сега има малко по-подробна информация с предложение за договор за доброволна делба за уравняване на дела съобразно притежаваните идеални части от всеки един от съсобствениците. Община Шумен притежава 32% от хотелския комплекс. На заседанието на Общинския съвет в края на месец октомври ще се разгледат 21 точки.